Казвам добро утро и на последните наши гости за годината, за 2014 година в нашето предаване, в сутрешното предаване след закуска, които са добре познати на зрителите на Видеосат, както и на не само местните, националните медии, може би световните. Добро утро казвам на професор Георги Георгиев и на доктор Мариана Георгиева. Здравейте в нашото студио. А за тези зрители, които за пръв път ще ни гледат, това са едни много известни и големи имена в науката физика, все пак, или за науката за електромагнитните полета, или в, как бихте казали и ви, това са част от световния научен елит, наши земляци, наши съграждани, но те в детайли ще ви кажат с какво се занимават, както и професор Георгиев, все пак е преподавател в Великотърновският университет Свети Кирил и Методий, в катедрата математически анализ към факултет математика и информатика. И те са тук при нас, за да ни разкажат колко успешно е преминала последната година за тях и за тяхното участие в многобройни световни, международни форуми, научни форуми и какво ново край тях. Но с няколко изречения все пак кажете. За тези, които за пръв път ни гледат, с какво се занимавате? Добро утро на всички телевизионни зрители. Благодаря ви за изключителното уважение и честта да сме ваши гости отново. Това е едно изключително удоволствие за нас и чувстваме го като голямо признание, че отделяте това специално време, като това на нас не ни беше известно, че ще сме ви последните гости за годината. Ние по образование сме физици и от години се занимаваме с научно-изследователска дейност и благодарение на нашата упоритост, може би благодарение на вашата подкрепа за това, че ни давате възможност да се представим пред широка аудитория, имаме успехи, които от последните няколко години са нарастващи и сме щастливи, че успяваме да бъдем представители на Великотърновския университет, на Поликраище, на България, разбира се. Едни от най-престижните световни научни форуми по електромагнетизъм. Аз работя с домашен адрес и доста време вече реших да споменаваме Поликраище като моя роден адрес. Да, искам да ви попитам, защо напоследък се презентирате като научни работници, изследователи от Поликраище. Даже не от Велико Търново. Защото сме от Поликраище. Да. Не, ние сме и от Велико Търново, но нали сме и от България. За някои от нашите зрители да припомним, че Поликраище е много интересно населено място, което дава през миналия век много градинари, горбечи в цяла Средна Европа, общо взето обучават на земеделие в Австро-Унгария, в Чехия, нали? В не само там. Сърбия, Румъния, мога да ви кажа, че извинявам се, че съм намесвам, но в последните години ние се мъчим да направим една многотомна история на Поликраище, като основната ни задача беше да изучим образователното дело, но се занимахме и с градинарството и първите ни данни за Поликраище, достоверни, са от Браила през 1845 и 1846 година. Като не само Австро-Унгария е обект, но начало е започнало с Влашко, Молдова, по-нататък е минало в Южна Русия, Украина и имаме сведения, че достигнали чак до Урал, Сибир и Средна Азия. Това е нещо грандиозно. Дори имаме документи, които са. Даже има участници в Октомврийската революция, загинали на страната на червените от Поликраище. В Русия. Да, в Русия. Да. Тази книга е поне 1000 страници. Ако започнем да говорим, ще пропуснем момента да разкажем за нашите научни успехи. И все пак кажете, какви са характерните зеленчуци за Поликраище? Най-силните. Но искам да кажа, вие задавахте въпроса, защо се представяме като Поликраище. Ами на човек му трябва самочувствие и самочувствието идва обикновено от корените, от там, където човек е възпитан, от там, където като дете е научил да получава сила. Затова
Ние сме горди от където сме и труда, с който сме възпитани като деца, нашите родители. Аз понякога, като решавам да се спомням за мен, нали, казвам, че първото нещо, не съм имала детска играчка, но имаме градина, имах едно малко инструментче, в което трябваше да окопаваме лозето там пред къщата ни. Така че, но нали, това само е илюстративно, защото човек като има определен собственост, трябва да се грижи за нея и да се възпитава в труд. И това възпитание, което нашите родители, благодарение на които огромна сила сме получили, майка ни Трифонка Попниколова и баща ни Никола Попниколов, те са ни научили на труд и през годините, които сме израсли сега като учени, вие ни определяте като световно известни, което е вярно. Все пак да кажем на нашите зрители, че работите и за НАСА. Ваши разработки. Ползват ги колегите, нашите резултати, да. Това е едно от нещата, но сега попитахте за зеленчуците ми. Зеленчукопроизводството. Да, за томати, чушки. Сега като си идвах насам, пътуваше до мен един българин, който ми се представи като адвокат, живее в София. Аз му обясних, че унгарците са много горди и по летището, като отидем, виждаме тия червени чушки, в които се слагат подправка към свехните известни салами, които човек си ги купува. Това са всъщност благодарение на нашите съселени, които са от Поликраище, Драгано, от Джулюница, които са като градинари отишли там и са научили унгарци, словаци. Червената капия, така ли? От нашия край ли? Пристига и казва в Унгария. Разбира се. Чудесно. Да, добре, като почнахме на тази тема, ще спомена още едно и може би ще се върнем за конференциите. Това, което следващото нещо, което с нашия сънародник споделих в самолета, му казах, че на човек му трябва самочувствие и българите имаме страшно много основания за това и има две неща, които поне аз, когато имам нужда да се справя в моето напрегнато ежедневие и да си установя положението срещу колеги от Западна Европа, им казвам първо, че те трябва да са благодарни на нашия прадядо Тервел, който е победил арабите и благодарение на неговата и на дедите ни, които са се сражавали пред Цариград, Европа има този облик от хилядолетия, който е сега християнски, процъстяващ с една прогресивна християнско вярване срещу тази агресивност на другия вид религия, която в момента ни създава заплаха на нашия ежедневен живот. А другото е, че ако българите, които са конен народ, не са дошли до Европа с панталоните си, всичките ми колеги, които ми се хвалят, че са мъже и че носят панталони, щяха да говорят с мен облечени в роклички. Сигурно има някакъв резон. Така че трябва да се съобразяват с хора, народностите от други държави, които са стара цивилизация и са щастливи да носят и черпят от опит на исторически хилядолетен опит на прадедите ни. Така е и все пак вече наистина да обърнем фокуса към участието ви в форумите. Тази година за нас беше пак различна и много успешна. Тази година имахме две много далечни пътувания, свързани с представяне на наши научни изследвания. Едното беше на Карибския район, там беше избран мястото за конференция, която от 2011, значи вече четвърта година поред сме са организатори на специални секции. Това беше на остров Аруба, един малък остров, точно над Южна Америка, се намира в Карибско море. Малко по-късно след това беше тази друга представителна конференция, прогрес на електромагнитните изследвания. Това беше в южната част на Китай. Гуанчжоу е в непосредствена близост на 120 км от Хонг-Конг. Споменам поне Хонг-Конг, защото от медиа информация е известна точка на света. И бяхме също и в представяне работа и в Пекин. И това бяха от далечните райони на света. Екзотични дестинации. Другите две са в Европа, в Холандия и не в Европа, и в Турция. Поне за Турция не наблизо Измир. Да, така че беше много
разнообразно и по географско разположение и освен, нали, обикновеното да споделяме опит в научната област, успяхме да спечелим и опит от различен климат, от различни обичаи, различен начин на живот, което едно е да го прочетеш книгите, но и да се опитваш да си го представиш смесено с опита ни на живот в България, а друго е да го видиш там, например, този постоянен вятър от 40 км в час и изгарящото близо до екватора слънце, да. Или пък тази огромна как се казва по български, тази влажност на въздуха. При 90% влажност на въздуха и температура на въздуха 38 градуса, човешкият организъм е изправен пред такава натоварване, че ако нямаш сравнително устойчив организъм, може да получиш топлинен удар, но това изобщо не ти е известно, че ще попаднеш след един тайфун в някаква огромна повлажност. Всъщност и вашите организми са били на някакви предизвикателства поставени при тази динамика, смяна на географските точки. Много е трудно. Всъщност, когато учени или някакви други хора, които ходят по света като спортисти или политици, говорят само конкретно за своята дейност, те изобщо не споменават другите неща. А то има страшни неизвестности, някой път са опасни за живота. Аз само искам да вметна, че през 2011 година, когато бях в Маракеш и представях наши работи в Конгреса Прогрес по електромагнитните изследвания ПИРС, точно на същото място, където бяхме, след една седмица стана атентата, убиха около 20 души. Това са и много опасни занимания, бих казал. Да. Научната дейност е доста така. Рискова. Висок риск. А дали ви пенсионират по-рано? Ако имате такива информации, дайте ни сведения, да си подадем документите. Но кажете сега, на тези различни форуми, вие показвахте едни и същи неща и запознавахте различни среди от научния свят или просто вървят модули, които се допълват или как по-точно? На всичките тези форуми една и съща ли беше материята, тематиката? Не, по-скоро не. Значи, ние имаме една област, която е доста широка и се разклонява. Например, в Турция имахме поканен доклад, което е огромна чест за нас, в конференция, която е по повод на 75 годишната един от големите руски учени, професор Романов от Новосибирския университет. И тя беше обзорна върху многогодишните ни изследвания върху теорията на цилиндричните вълноводи с азимутално на магнитни еферици, основани на конфлуентните хипергеометрични функции. Да, това сега... Нека да стане научно, но може да го проведем на човешки. Много простичко казано, практически това са едни тръби, които имат размер около 2 см и половина. В тях е поставен феритен материал, т.е. керамично вещество, в което има окиси на желязо, на литий, на магнезий, цинк и други метали. И то може да взаимодейства по определен начин с електромагнитните вълни. Целта е да се види тества се. Как именно. Това са модели, математични модели, които се правят чрез компютърни програми. И има математична теория, която е на база на едни много сложни функции на математичната физика. Те всъщност са най-общите функции и родоначалник на тяхната теория е професор Трикоми от университета в Торино. И ние представихме една такава обзорна статия върху нашите дългогодишни изследвания. Мога да ви кажа, че всъщност много бях изненадан, независимо, че тя беше подготвена на английски език, публиката искаше да бъде представена на руски език. Публиката какво? Международния форум, какви участници само имаше? Да ви спомена, хора, които се занимават с такива неща, трябва да говорят няколко езика съвсем свободно и да могат да минават от един на друг без никакви трудности. Освен английски и руски, китайски не се изисква все. Не се изисква все още, но и това може да стане. Но ние сме имали случаи, когато сме говорили на италиански, на френски, на немски, на руски, на френски и на английски език като основен, с преводи на... Сега обаче създаваш впечатление, че и другите учени са толкова езиково надарени. Говорим, защото
могат да бъдат използвани от нас. Как настоява аудиторията от вашите колеги? В смисъл, те казват, не, обърнете на руски език. Не, аз ги питам на какъв език искате да говорят. Те не познават доста отдавна и знаят, че можем да говорим на различни езици. И просто ги питам какво предпочитат. Защото владението на английски език не е еднакво за всички, колкото и да се представят. Това е много трудно да се общува на такива научни форуми, тъй като вашата аудитория не е подготвена езиково достатъчно добре. Освен това, различните народи говорят по различен начин. Тоест има китайски английски, да кажем индийски английски. Така. Разбира се, рефлекс е различен, плюс и степента на владение. Тъй като в случая бяха основната част рускоговорещи от Русия, Казахстан, Азербайджан, Киргизстан. Имаше също и рускоговорещи от Съединените щати, от Бразилия, от Канада. Те предпочетоха да представяме. А като казахте тези бивши републики, Киргизстан и също къде? Азербайджан, Казахстан, те в тези автономни републики инвестирали се в наука, според вас? Страхотно. Държавата. Просто нямам представа. Не, хайде да кажем просто за това. Нямам представа. Извън Русия. Русия сме убедени. Казахстан е нещо грандиозно. Казахстан знаем, че дърпа много икономически, един феномен. Да изнасяме научни курс по лекции в Астана. Мисля, че миналата година беше 9-та в света по инвестиции в наука. Казахстан. Уважаеми зрители. Това е нещо невероятно. Мога само да ви кажа за впечатлението ни от тия хора, които бяха от Казахстан специално. Те имат такава култура, такива познания, такива познанства, връзки и приятелства с други страни, каквито ние не можем да се представим. И възможности, каквито ние просто не можем да сънуваме. Ние знаем, че икономически са много добре, но там насетне приоритетите. 2% от държавния бюджет е за наука. Само за наука, не образование. Само за наука. 2%. Това е нещо невероятно просто. И те имат огромни възможности да пътуват по света. Това е защото се разглежда като дългосрочна инвестиция. Нали? Разбира се. Хора, които с това нещо са свързали живота и могат да го правят, те го правят през целия си живот и те са представители на държавата по света. Тоест, света се променя страшно динамично и това е изключително важно да държавата чрез собствени представители да дава облик за тях. Това обикновено са няколко стотици хора. Разбира се, но това не е само и имиджово. Говорим за вече инвестицията на държавата в своите научен потенциал и възможността тя да расте. Шанса за развитие на няколко души дават лицето на страната. Ако всички български представители правиха като нас, България ще може да е първа в света. Ние винаги ходим с българското знаме. Да. И българското знаме стои на нашите секции навсякъде, където сме. Нека прочетох от колегите, когато сте давали интервюта в местния печат, че вие имате нещо като ритуал, също така носите иконата на Свети Кирил Методий. Мариана е организатора на тези неща. Избрахте тази икона, като емблематична така за нашата държава. Името на Великотърновския университет. Но това беше отначало идея на моя брат, да представяме нашите секции. Значи, освен, че представяме собствени разработки, от 4 години ние на тези два от най-престижните световни форуми по електромагнетизъм организираме собствени специални секции. Тоест, на нас от първите организатори на тези конференции ни е гласувано доверие, че сме с достатъчен поглед в световната наука, развитието и в този етап и че може да поканим съответни учени. Вие да организирате, да селектирате. С техни стойностни разработки и да привлечем чрез нашата работа, наша изследователска и организаторска работа, други изследователи. Значи, има едно такова разбиране, че човек трябва да е експерт в областта си и един експерт може да образува ядро от експерти, когато той там се утвърди и е признат за такъв. И той събира екипа вече. И по този начин се привличат, когато една такава група от хора присъстват на това ниво, се привличат и другите техни себеподобни и могат да се установят контакти и връзки и възможности за бъдещи съвместни международни работи.
Вече бе гласувано това доверие, бе да сформирате екипите. Това, което казахте, споменахте какво правим, това е по време на нашите специални секции, на които ние изнасяме собствени доклади и колеги, на които ние сме поканили, сме признали, че са на невероятно световно ниво с техните работи да представят. Но нашия елемент е, че там чрез знамената, символите на международната е българското знаме, знамената на държавите, които са основния организатор, в случая Италия или Америка и Китай, и на останалите страни, които представят доклади в нашите секции. Така че чрез нас искаме да дадем пример за други хора. Човек носи самочувствието си и стойността си в себе си. И ние точно това правим. На последната секция, която беше в Китай, в този град Гуаншоу, южния град, който е символ сега на развитата китайска икономика. Ще видим и снимки, колегата, ако е готов, по някое време да пусне. Там в нашата секция бяха представители от Америка, от трите най-големи градове на Китай, Пекин, Академията на науките на Пекин, Шанхай, Гуаншоу. Това са трите най-големи града с техните Китайската академия на науките. Само да коментирате тук. Това е Хонг-Конг. Това е залива. От другата страна тия големи сгради. Това е алеята на звездите. Те също както в Калифорния си имат алея на звездите. Може би до мен е където са ръцете на Джеки Чан. Не мога да разберах техни филмови звезди. Значи, тези снимки ги дължа на големия късмет, че това е нощна снимка в другата посока на този залив, който познавате от американските филми. В Хонг-Конг как беше климата? Щадящ ли беше? Отвратителен. Изцеждаш до последната капка. Там е високата влажност. Там 90% беше влажност. Тази снимка е на 38 градуса слънце и 90% влажност, което се равнява на... нашето тяло при нормална температура и влажност е 50%. И от 70 нагоре е някакво невероятно изпитание. Създава налягане, напрежение върху тялото. Тялото не може да се охлади. Отвънка основно тялото, това е всъщност предишното, което видяхте, беше храма Липо и това е рибарски храм, който е 300 години стар. Това са единствените стари неща в Хонг-Конг. Аз все пак ще коментирам предишните снимки, преди да продължа с тази, която виждате. Това е в града Гуаншоу, който е много построен. А това е всъщност нашето участие. Аз съм по средата. Това е тази електромагнитна академия, което са висшето ядро на учени, които организират този форум и които определят, така се каже, политиката на развитие на държавата. До мен е Радж Митра. Какви са те по националност? Има китайци, може би. Значи от дясно наляво ли как е? Първият е чех, Ян Върбал най-отдясно. След това е Швеция. Следващия е по-немски Казуя Кобаяши. Той е много голям. Пред два пъти е бил. Даже е гостувал тук в вашата телевизия. Той е председател на Японския национален съвет на Международния съюз по радионауки, президент, т.е. той е най-важният човек в Япония. След това е Сейлин Хи, който е до Мариана отдясно. Той беше главният организатор на този форум. Той е в Швеция, в Кралския технологичен институт. Миналата година беше организатор на съответния симпозиум Пирс в Стокхолм. Аз бях там и само да ви кажа, че това е страшно представително за държавата и винаги се мъчат да направят най-възможно най-добрата реклама. Ние бяхме на прием организиран от кмета на Стокхолм в залата, където се дават Нобеловите награди. Това е голяма символика, абсолютно. След мен беше професор Юрий Шестопалов. Той е от Руснак, от университета Гевле в Швеция. Той е изключително ценни нашите постижения в математичната страна на нашите разработки, теорията на числата. От другата страна беше Радж Митра.
който е Индия. Не е Пенсилвания. Той работи в Америка. Те всички имат... Аз след малко ще ви попитам, руснака в Швеция, индиеца в Пенсилвания. Вие не сте ли получили оферти да работите някъде? Аз бях в Гърция гост-професор в университета в Ксанти. Да. Аз не бих го приела, защото този климат и тази храна, която бях най-щастливата ми усмивка, беше когато бяхме летище на Хонг-Конг и знаех, че в самолет ще се кача в самолет след 2 часа. Искам да ви кажа, че като българи сме безкрайно разглезени на нам. Аз си чух коя дума да използвам, за да тук да я характеризирам и знам, че някои от слушателите ми сега ще ми погледнат малко по-изпитателно и ще ми кажат сигурно, че аз не живея тук постоянно и си живея в Германия и там и си живеете живота. Да, точно така. Но мога да ви кажа, че в този хотел, където беше конференцията в Китай, там пиех постоянно някаква дестилирана вода, защото там няма друга вода, която да се пие, в нея няма никакви минерали. Нали? Да. Това беше моя избор. Или да си взема от барчето, което беше 1 литър. Водата е една френска марка, която аз в немския си магазин никога няма да я погледна, защото знам, че е някаква най-елементарната от минерален състав, но тя струваше 25 евро. 1 литър вода. Така че човек не иска тук, нали, тази богата държава с гледна точка, сега нали, богата не говоря за пари, но ние имаме вода, имаме прекрасен климат, не ти се налага да се потиш и да се чудиш дали след всичките ти тениски ще се намокрят и дали имаш какво да се облечеш, и дали ще ти изпече слънцето и ще ти се подуя кожата и ще изгориш. Или ако си мързелив и днеска не си сложил нещо в градината, утре не си застрашен да си гладен. Там имаме една снимка в тия контейнери. Хората живеят в Хонг-Конг, 8 милиона души на едно безкрайно малко място. Сградите са между 25 и 50 етажа. Да. И за половината от тях, може би, 4 души, жизненото пространство е 35 квадратни метра, което е разпределено на кухня, баня, дневна и спалня. 35 квадратни метра жилище, уважаеми зрители. Някои от вас, които живеете по един на къща на 2 етажа. Аз бях нали, там в 4-звезден хотел. И когато влязох, нямаше как да се сложа куфара, трябваше някакси да го изкривя накриво, за да мога да затворя вратата. Банята беше около 60 см и първата реакция... Под 1 квадратен метър. Нали, аз го премерих, защото знам, че сигурно ще ви гостувам и трябва да кажа нали, реалните неща. Да. И се представих как един елегантен американец се опитва да се вземе душ в тая баня. Не можах да си го представя, защото то просто не можеше да се влезе в това, което те го бяха определили като баня. Леглата им по-къси ли са от нашите? Или да, на мен ми се наложи да се сложа куфара, за да мога, нали, аз съм само 1,65. Какво става за мъжете? Да, и нали, дневната беше парапет до прозореца около 40 см с един дюшек, който е нали 5 до 8 см, това се нарича дневна и върху него се сяда и това е нали, дивана им. Да. И можеш да наблюдаваш покривите на държави. Аз бях вече там това с приятели с някакви нали, китайците, които бях там в конференцията. Нали, моят самолет беше така, че пристигнах в Куанчоу и беше ми по-изгодно по време и цена да се върна през Хонг-Конг и така се каже, можех и да комбинирам да видя и този известен град. Те ми обясниха всичко това, нали? И аз нали, бях добре запозната с какво ме очаква. Но това, че ми казаха, че е много шумно, защото то няма как да не е шумно. Те са една до друга 8000 сгради и разстоянието между тях. Да си поисках на 22-я етаж, на предпоследния етаж стая и можех да погледна покривите на другите отдолу, където нали, там са някакви пластмасови покрития, няколко сакси, няколко ръждясали столчета и това е нали, този луксозен, известен град. Но надявам се да видим снимките на оригиналния Хонг-Конг. Нали? Всъщност това е едно рибарско село от преди 300 години. Да. И
хората се занимават с ловене на риба. И след това се е променила историята и те са станали банков център на този цял огромен район с това изключително огромно население. И по този начин са започнали да се строят тия небостъргачи един до друг. Като реалното е, че 40% от водата, на което на тия население им трябва, доставят от Китай. Получават достатъчно Китай да реши, че няма да им даде вода и след 2 дни Хонг-Конг ще престане да съществува. Да, значи те са много с дефицити по отношение на водата. Освен това, нали, сградите са от 25-етажните, почти не ги броят за високи, от 25 до 50 етажа, но се представят, до мен в самолета пътуваше един бизнесмен от Хонг-Конг. Той беше в някаква сграда 35-етажна и живееше на 34-ти. Аз се опитах да разбера с асансьор ли ходи. Доколкото нали, се призна, мисля, че нямат асансьор в сградата, ходи пеш. Не, той губи много време. Съпротивлението му е много голямо. Дали в интерес наистина да ме задава въпроса 2 пъти и реших да не настоявам да разбера, но ми каза, че много често ходи пеш. И не искам да си представям нали, човек как може да си изнесе храна и пък нали, това е огромно замърсяване. Нали, имах снимки, които нали, се вижда залива, което е красиво водата, но ако погледнете там никакъв човек не плува и за малко замислене с поставяне на фактите, може да се представи каква помия там се излива и какво чудо е, нали, само защото е отворено, не мирише така и не смърди. Да. Но нека да се обърнем към унилите наши зрители, към тези, които примерно в момента пак има какво да хленчат или да мърморят, че разполагаме с много добър природен ресурс, държавата. Просто не го оценяваме. Трябва да цени това, което има, защото нали, в Библията е казано, ако на този, който има, ще му се даде, на този, който няма, ще му се вземе това, което има. Вече всеки човек трябва да се отвори очите да види какво има. Просто ви прекъсвам брутално, за да ви попитам, идва Коледа, цитирахте Библията, вие се занимавате с наука. Има ли някакъв проблем? И конфликт? Какъв проблем? Кой е създал Вселената, света? Какво казва науката? Какво значи Физиката. Хайде сега да видим, да поразсъждаваме. Това е много така условно понятие. Защото ако се обърнем към българската история, какво разбираме под история? Каквото каже някой професор. Да, и каквото влезе в учебниците. Да, а пък тук също какво значи наука? Това е една система от твърдения за света, която се предполага, че е вярна. Да. Няма измама там. Но светът е толкова сложен, че надали той би могъл да бъде установена истината в чист вид или окончателен вид. Аз мога да ви цитирам това, което професор Ричард Файман пише в своите лекции, които са представени в Калифорнийския технологичен институт в Пасадена и то само един път и след това повече това нещо не е изнасяно. В смисъл? Много странно. Защото тя е съвсем по друг начин да се друг ракурс и поглед. Слушаме сега. Да, значи той, примерно, му задават въпроса защо физиката не може да се изучава както математиката, в смисъл да се кажат няколко твърдения, аксиоми, които са верни, оттам насетне да се гради някаква постройка с логически средства. И той казва, 2 са причините. Първо, езикът е съвършенно различен от този, който е ежедневният. Т.е. за да може да изкажем тези твърдения, ние трябва да знаем първо новия език, да го научим. И второто, изобщо не са известни всички твърдения и надали някога ще бъдат известни, за да може да ги формулираме по такъв начин, че да тръгнем от тях и да градим света. Просто всичко е едно приближение към истината, което вероятно така ще си остане завинаги. Ами светът според вас познаваем ли е? Или до някъде, до известна степен? Значи, за мен има всичко. Има и Господ, има и наука, но света, всеки човек живее в собствен свят. Вашия свят е един, моят свят е друг, но пък света по принцип е съвсем различен. Всеки вижда света такъв, какъвто го е наслоил с картини от детството си, разширил го е с опита си. И емоционално, ментално човек обича да си постави граници. Нали? Иска да го формира, защото иска някаква сигурност. И когато излезе след тези граници, го е страх. Нали? И в това се до някъде, аз като пътувах сега,
си нося фотоапарата и заснимам неща, защото в този момент всичко ми е различно от това, което съм знаела. И разбира се, имам определен някакъв страх, защото не знам какви са хората. Едно съм прочела, но то е друго. Например, като пристигнах на летището в Гуанчжоу, то е огромно, третото по света. Нали, там строят сега като някакъв темпо, което е невъзможно. Но постройките са с много лоша желязна конструкция. Аз там засякох холандци. Смисъл, некачествена или абсолютно некачествена. Нали? Аз това го заснимах, видях го, че желязото е недостатъчно близко едно до друго, е ръждясало и се чудех какво ще направя. Само се молех, тогава нали, се обърнах към Господ, казах дано, когато тия неща се сринат, тия хора да са благоразумни, да ги качат на някакъв кораб и да го пуснат в океана дълбоко, а не да натрупат цялата тая мръсотия сега, която се опитват се да я построят, нали сега те съвсем много изглежда много, то почва да се руши и сега ще се събори, нищо не могат. Една 50-етажна сграда, как може да я поддържаш? А защо с такива некачествени материали? Еднодневни? Защото пак е човешка някаква алчност. Може би спестява се от материала. Основният стимул, двигател, две неща за двигател на човешките решения, егоизма и алчността. Двигател прогресивен? Не е прогресивен, който основно ръководи, как може да е прогресивен след което. Да се върна нали, за таксиметровия си шофьор. Миналата година, като ходих в Тайпе и бях просто поразена колко беше добре организирано. Имаше специална фирма, шофьорите бяха подбрани, регистрираш се в компютър, те говореха до някъде английски, бяха с костюми и се чувстваш абсолютно сигурен, защото летището извън града трябва да пропътуваш 40 км в непозната обстановка, в непозната култура, след като сме европейци или американци, нали, за азиатци не е така. Но тогава се почувствах абсолютно спокойна и сигурна. И сега бях изправена пред същия подобен момент, нали, отивам в Китай и града също е безкрайно отдалечен от летището. Поне 50 минути беше пътя с такси. И аз обаче нали, по-спокойно го приех, защото викам, за Тайван е от другата страна. И сигурно са порядките, близки, нищо подобно. Слизам на огромното летище, нямам никакви табелки. Оглеждах се безкрайно много пъти да видя някаква табелка такси. Единственото място, където успях да заговоря една китайка, която говореше английски, и казах цената, нали, трябваше около 120 до 150 юана да ми струва таксито за тези 50 минути. Тя обаче ми каза 480. Аз си казах, да това е безкрайно скъпо, не мога да го платя. И тя се обърна гърба след това. Погледнах, единственото ми късмет беше, че имаше холандци и те проявиха европейска солидарност, които там по работа са. Погледнаха, почнаха да ми търсят автомат, за да си сменя пари и да има с какво да платя таксито си. И в следващия момент се засили към мен един китаец с такъв възторжен вик такси. Аз от моя международен опит знам, че това може да е само вид измама и нали, го погледнах скептично и той ми предложи за 300 юана да ме закара. Аз бях обаче получила от работата една китайка ми за 200 юана и казах, аз действително прочетох и знам под обяснението, че максимум трябва да платя 150, но аз имам 200 юана и нали сколкото и да ми казвате, че трябва да платя, повече от това не мога да ви дам. Пазарихме се, той накрая разбра, че действително имам само толкова. Нямаше никакъв автомат, от който да мога да си изтегля пари. И тръгнахме. Пресякохме пеш, магистрала 4 платна с багажа. Нали, аз се огледах и наруших всички закони, които се може да си представя, че следвам да вървя пеш с багажа си по магистрала и спряхме на паркинга. След което той ме докара едно такси на черно. Китайските таксита, шофьорите имат една преграда за това, за да не би да ги нападнеш. Така те се скараха и се оказа, че той му взе 100 юана, защото той беше таксиметров шофьор на черно. Аз седнах в това такси, което той една дума не знае. Написах ми само на хартийка. Аз му дадох нали, картата. Там не се разбира. За да отидеш, трябва да имаш карта на китайски и написам на китайски с иероглифи. Да, написах им сумата и така се разбрахме. Когато стигнах до хотела, тия, които са служителите на хотела, поисках квитанция, той не ми даде. И те го разбраха, че шофьор на... Нелегално. Да, щяха да го набият
И ме върнаха 100 юана обратно. Мен ме дожаля, защото знаех, че другия вече му беше взел 100 юана и му другия като посредник. Да. И така, ми беше моят опит. Просто е било голямо приключение. Доставката до хотела. А пък в Хонг-Конг, ме инструктираха, че трябва да се сложа куфара на задната седалка. Защото ако таксиметровия шофьор стане, на всеки куфар, който ме пипне, трябва да платя 5 хонконгски долара. Това, е почти около 5 американски долара. След че ви излъжа обменната. Но, може би това ме спаси, че там вечерта, като пристигнах след 10 часа, инструктирана от китайци как да се държа с таксиметрови шофьори, стигнах на време, без никакви усложнения, без да ме разходи по всички улици из Хонг-Конг посред нощ, само защото взех си куфара и го сложих на седалката до мене и реших, но това вече след като съм била там 3 дена и съм получила инструкции как се... Ето, това са изключителни такива перипети, така проверка на волята, на характера. Просто трябва да знаете в Китай, че половината от населението лъже най-безсрамно, най-малко половината. Може би заето и в сивия сектор. Не само това, просто ви лъжат. И трябва да питате примерно 10 души, за да получите верен отговор. Достоверна информация. А това менталитет ли е? Какво е? Или вече това е съвременното китайско общество? Не само. Там има една ужасна администрация. Аз мога да ви кажа, че... Не страшно много хора. Това е... Значи, те имате една интелигенция, която е страшно образована, тя има голямо самочувствие, непрекъснато ви говори за колко велика цивилизация са, колко голям принос има към света и същевременно ви се сблъсквате с едни безкрайно тъпи, бих казал, хора, които не отстъпват от това, което им е казано. Примерно, аз бях поканен в провинция Сычуан да изнасям лекции в Югозападния институт по приложен магнетизъм. Там беше невероятно посрещани. Мога да ви кажа, че това беше като надали президента така е посрещан. Имах Волга лична, шофьор, 2 преводачи, банкети по 2 на ден. Лично Волга. И в крайна сметка те ми купиха и билет за влака да се върна обратно до Пекин. Обаче се оказа, че за чужденците са едни тарифи, а за китайците са други. Когато слязох на гарата в Пекин, там гарите са така устроени. Вие не можете да влезете в нея без да имате билет. То е обредено всичко. След това, като влезете във влака, давате си билета, дават ви едно желязно жетонче. Като слизате от влака, ви връщат билета и ви давате жетончето и с билета излизате от гарата. Ако нямате билет, те ви глобяват или ви арестуват. И на излизане аз от пекинската гара, без да знам всичките тези сложни процедури, показвам си билета и съответно тя не иска да ме пусне служителката да изляза навън, защото билета ми е за китаец, а не за чужденец. И стана един невероятен скандал. Тя искаше да ме арестува, да ми вземе паспорта. Накрая ми вземаха всичките пари, за да мога изобщо да напусна гарата. Това е нещо скандално. Ако не го знаете, просто сте обречени на невероятни... Попадане в капани, Страдания, бих казал. Страдания. Само нека да не пропуснем. Моля ви се, кажете за вашите разработки най-така, как да го кажа, популярно, разбираемо за зрители, които не са компетентни в материята, че в крайна сметка те помагат практически за устойчивостта на тези антени. Аз така ще се използвам самочувствието. Отначало искахте да разказвам интересни неща от света. Сега искате да се говорим на скучните. На скучните, но без злоупотреба с терминологията. Някак си малко по... разбираемо. Най-общо казано, нашите изследвания всъщност вървят в няколко насоки. Едно от тях е само техническо приложение в инженерните области, другите са математична физика и теория на числата. Най-така популярно бихме могли да обясним на зрителите, че в момента антените, които се използват за далечно сондиране на космоса, да кажем, или пък за изпращане на сигнали на различни космически обекти, са с огромни размери, примерно да ги сравним, 100-150 тона тежест. И височина. Това са едни такива
Примерно 50 метра. Да. Огромни съоръжения, които се намират на най-недостъпните места, за да няма смущение от цивилизацията. Къде? По върхове, примерно, намират се в пустини, близо до град Пърт, в австралийската пустиня. Да, в Австралия. В Андите на височина 4000 метра. На територията на Перу ли, Не, или на Чили. В Чили. На остров Шпицберген, на север. Тоест на съвсем такива недостъпни места, където няма никакви хора, никаква цивилизация. Да, няма цивилизация, да. Все още. И представете си, когато падне сняг на такова място, това са огромни тежести и съответно те се повреждат, защото трябва да се движат. И идеята е да има движещи се, т.е. цялата антена се движи, за да може да се насочи към съответния обект, който се изучава. Тя трябва да е мобилна, тя не е стационарна. По някакъв начин. Някои от тях са поставени на релси, примерно близо до Гренобъл има такива направени на Европейската космическа агенция, които се движат като кръст. Да. И всичко това е свързано с страшно финна изработка. Например, в Прага се правят такива финни механични части. Доставка на далечни места. Примерно за Европейската космическа агенция, за да построи такава система от антени в Андите, в Чили, на височина 4000 метра, построи от специален път. Може да се представите колко е скъпо, за да може да ги качи от пристанището в Валпараисо в Чили горе на върховете. Това са ужасно скъпи неща. И затова една насока от развитието на съвременната техника е да се правят недвижещи се антени, които са разположени върху някаква плоскост, а се движи лъчът. Като се поставят елементи, които се наричат фазорегулатори и съответно с превключване по определен начин те насочват лъча на дадена посока. Т.е. нищо няма механично движещо се. Това е практически вечно и лъча може да описва 180 градуса към всякакви обекти. И по тази причина това се счита като много перспективно. Да кажем, то вероятно не би заменило изцяло съществуващата техника, но би било целесообразно използването му на някои места и би спестило, да кажем, огромни средства. Да, и разход. В тази насока се развиват. И именно ние работим върху създаване на един такъв елемент на този тип антени, фазорегулатори се казват, с феритни материали, като считаме, че ще имат определени предимства. Да, и това е доказано. И вече фактически влизат ли като приложение в производството? Или се разглеждат и са пред влизане? Вие наистина искате, нали, да произведем нещо. В България има ли производство? Не! Нали, да ви върна въпроса, да се отговоря на въпроса. В Прага. Аз проследих къде е. Да вземем да почнем да произвеждаме в България, тогава ще вземем да направим и завод. Това са страшно сложни неща. Значи това не е по силите на един, двама или пет души. И на държава, може би. Може би се партнират цели държави. Мариана може да обясни за една фирма такава международна, колко души работят, за да бъде направено едно изделие, което да влезе в производство. Да, това, където, нали, официално аз работя и, така да се каже, получавам пари за живота си и за да може да финансираме нашите участия. Там за нещо, което вече от преди поне 20 години първо са работили големи колективи. 50-100 души и сега, нали, само за да го нагодим нещо, което е абсолютно готово, сме около 500 души в 3 държави и сме от 49 националности. То просто за да се адаптира, редактира. Да, стъпките от нещо, което е като идея, родено от такива като нас, докато бъде работено, за да може да се по-разбираем, да се получи. Нали? Тук се съчетават най-различни въпроси за да бъде приложено, колко е скъпо, какви материали. Това се изисква огромно усилие и много дълго време. Години. Да, но нали, толкова пъти сте ни задали този въпрос и аз всеки път се опитвах да отговоря, нали, от умно по-умно. Добре, кажете за военната индустрия. Има ли нещо? Ще го вземем на сериозно. Само, нали, повлияйте в България да се възстанови производство, да не ги разкарват някакви неща да се произвеждат в Азия и ние ще си вземем бележка и ще помислим по въпроса. Да ви отговоря за военното. Това е държавна политика. Не е държавна политика. Това е политика на определени клики, бих казал. Среди. Политика на неприемане и на отхвърляне. Политика на унищожаване на българската държава. На начин на живота.
Няма такава държава, която нищо не произвежда, освен има Аруба. вече. Аруба, например, произвежда ни шоколад. А Лихтенщайн? За това ходихме по света. Сигурно Лихтенщайн има. Лихтенщайн, мога да ви кажа, че там са съсредоточили всички банки. Това е една държава, в която се занимават с измами. Нищо подобно. Там са една камара фирми, тия за Берн, за бормашинки, такива всякакви. Те са, защото там няма данъци за производства. Да, няма данъци за тия фирми. Те просто пак е вид политика. Интереса на военните. Значи, ние бяхме поканени от американската армия, научно-изследователското бюро по аеронавтика и Европейския офис на американската армия, който се намира в Лондон, да участваме в една среща Изток-Запад, се наричаше, на която бяха поканени 35 души, общо от целия свят, които те са се решили. Половината бяха от западните страни и от източните бяхме ние, представители на България. Та имаше колеги от Грузия, от Русия, от Чехия, Украйна, от източния блок. Но този форум е бил скоро, нали? Това беше във Варшава преди... Не преди 20 години, не, скоро, преди 20 така, защото изток-запад това условно разграничение да, условно е, разбира се, но те така си го бяха кръстили, понеже имаше поляци. Не толкова условно, то си ги има посоките. По-добре и да си остане. Значи, това беше по инициатива на американската армия и на полски колеги, които имат много близко сътрудничество. Политехниката в Гданск и политехниката във Варшава. И се проведе във Варшава. Като там бяха представители от най-висшето ръководство на американските военно-въздушни сили от Нью-Йорк, изнесени европейското командване. И да кажем, нашето все пак е доста по-математично и някакси по-трудно разбираемо от гледна точка на практическото създаване на някои изделия. Но имаше, да кажем, доклади на колеги от Грузия, които пряко са свързани с военното дело. Има една група на професор Реваз Заридзе в Тбилиския държавен университет Иван Джавахишвили, които ние също сме канени там 3 пъти, които разработват един метод на помощните източници, се казва. Става дума за следното. Когато един електромагнитен сигнал попадне върху някакъв обект, той се отразява. И според това какъв образ се приеме обратно, се познава дали това е самолет, ракета или нещо такова. Танк или прочее. И това е много важно за военните. За да знаят дали самолетът е техния или дали не го свалят по погрешка или е чужд. И те са го направили така, че вместо да смятат, че сигнала пада и се отразява, като че ли той се излъчва оттам, като разполагат по определен начин, това е тяхна тайна на колектива, секретна източниците. И съответно професор Заридзе представи такъв доклад, който беше страшно интересно посрещнат от американските колеги, защото ставаше дума за разпознаване на танкове, разпознаване на самолети и така нататък. Неща, които са много важни за тях и съответно мога да ви кажа, че всички тези неща, колкото и абстрактни да изглеждат, колкото сложна математичен апарат да се използва, имат пряко приложение за военни цели. Всичко, което може да се измисли от човека. Даже по време на социализма у нас всичко, което измислихме, ставаше държавна тайна веднага. Това, че за военни цели не бива винаги някакъв страх да провежда. За военни цели означава, че човек може някакви по-големи електроники, по-скъпи да ползва, за да го създаде това. В цивилното производство идва елемента да се каже колко ще струва и дали ще бъде продадено. И рентабилно ли? И в това е лошото е за военните цели, че те могат действително да се използват, но другото е всъщност на такива по-сложни, абстрактни неща, които са първо приближение идея, бих го казал, няма да му се наложи ограничение на бюджет и на формата и за това ще бъде определено по-освободен бюджет. То влеза в перо военна индустрия, където... Умни страни, като например Китай, бих дал за пример, влагат огромни средства за такива съвсем абстрактни изследвания в областта на математиката или неща, които на пръв поглед се струват много отвлечени. Когато аз представях нашите 2 доклада в Чикаго преди колко беше 4 години в Генералната асамблея на Международния съюз по радионауки и там имаше представители на Китай, които почти 4-5 часа ни запознаваха с китайската космическа програма за овладяване на Луната. За овладяване на Луната, кажете. Може да си представите, това е нещо невероятно. Темата, стратегия, може би 10-20 годишна напред или? Те си имат много дългосрочна стратегия. И са изградили огромни 5 такива радиолокационни станции, за които ние говорим, от този тип, които са. Те са на съвсем недостъпни места в пустинята Гоби, в Тибет, в Тяншан,
в Манчжурия. Това е нещо невероятно. Като се върнахме на китайската тема, дали ще повидим снимката? Има една снимка, която има езеро, нали, там са лодките, които са оригиналните рибарски села и има такива небостъргачи с дупки. Значи, колегата, ако може да извади или нямате под ръка сега. Обработена ли е снимката? Са много суеверни и са оставили отзад има планина и вярват, че там живее дракона. И за да не им се разрушат сградите, имат прозорци, през които дракона да може да се мине, да се отиде в океана и да се върне. Дупки в самите сгради. Дупки. Да, големи прозорци, големи дупки. Да, пространство, през което може да прелети един дракон. Това е съвсем сериозно, не е за възрастта на децата, а просто всички възрастни. Значи те са суеверни и са суеверни за числото 7, 17 и нали, приемат и суеверието на европейците за 13. В хотела няма етаж, на който нали, да е с номер 7, 17 или 13, защото никой гост няма да иска да вземе стая на нея. Да, но има и тия нали, няколко сгради, които покрай острова... И всъщност в планината, вижте колко е интересно, това са... нали... Да, се опитах да подбера снимки. Да, но очевидно, не знам там с обработката какво са направили. Искам да се върна на китайската програма. Това се следи на най-високо равнище. Всички хора, които бяха участвали, там те присъстваха на тази асамблея, бяха лично наградени от президентите, от правителството на Китай с най-високите правителствени награди. Да, това и практически имат неограничени средства. Неограничено. Само за наука. Само за това. Отделно за Само за тази програма. Не изобщо. Само за програмата. И сега като се върнем нали, на темата за Господ, ние сме благодарни на Господ, че ни е дал здраве, амбиция и възможност да съчетаем всичко, което и да сме наред с тия учени, сме признати от тях и те се радват, че ние сме там. И това е едно огромно представяне от тази малка държава България. Те я знаят и никой не се усъмнява, че България е по-малко стойностна от Америка, Китай, Япония. Само да попитам тук, надявам се, че разговора няма да смъкне нивото, а все пак внимание от различни институции и организации от нас извън университетските центрове имате ли? От вас? Не, искам да попитам, примерно, на ниво президентство, да кажем, Министерство на образованието. Много често се сменят, нали? Дори и да получим, от тях няма да има. Имаме внимание от президента на Електромагнитната академия, от университета в Сиатъл, който лично с Мариана се снима и са лични наши приятели от президента на Международния съюз по радионауки, професор Осленги, който лично наш приятел от университета на Чикаго. Това са по-вечни, по-устойчиви Това са изключително ценни неща. От нашите български високи институции търсили ли са? Може би ако стане по-стабилно, тогава те ще се... Ако гледат вашето предаване, аз искам само да се върна на това, трудно ще гледат нашето предаване. Ние стигаме само до хотел. След като, ако сложите в интернет предаването си гледате, това е просто невероятно. Исках само да се върна на нашия ритуал, за който Мариана ви говори. От 2 години, освен тези неща, които са с знамената и с иконите, ние въвеждаме представяни на нашето семейство и на нашия род. Това е изключително важно, защото всъщност какъв е човек и какво е постигнал, това го дължи на това какви са неговите предци и на рамената на кои хора той е стъпил. И за пръв път целият ни род бяха представени снимките и биографични данни за тях от Мариана в Тайпе. Тази година направихме също нещо в Аруба, като се почне нали, от нашия прапрадедо свещения Георги Пологанов, неговия син протоиерей Никола Значи сте от свещенически род. Да, дядо ми Георги Попниколов, татко ми Никола Попниколов и майка ми Трифонка Попниколова. И мога да ви кажа, че това се посреща с огромно изненада първо и с невероятно внимание от присъстващите. И то от хора, които са от нации с традиции. Например, Индия, Полша. След като това направихме в Аруба, колеги от Полша, които са всъщност много силно вярващи католици, това им направи изключително впечатление, че ние сме от свещеническо потекло. Памет и свещеническото страшно впечатление. Това изключително много издига авторитета на цялата държава, че това са едни културни хора, които си тачат традициите и уважават миналото си и не са случайно попаднали там от някъде си. Да.
те са хора така и интелектуален елит и така нататък. И просто с традиции, с то се създава с поколения. Това нещо не може да стане се. за един път. Не може да стане за 20-30 години. И от случайни хора също не може да стане. Да. Или човек не може да се превърне в случайен, ако е бил не случайен. С поколенията. Аз само ще ви цитирам покойния ни баща, който ми казаше: ние не сме обикновени хора. Той това го е получил от дядо си, от прадядо си. Да, и той вдъхва това самочувствие и вие вече сте наистина необикновени хора. Вижте, живота е трудно нещо, нали? Аз по-рано по друг начин го гледах, но човек трябва да го осъзнае, за да може да се справя с него. И аз се опитах веднъж да си правя равносметка кои са повечето неща, които ги помнят, по-трудните или тия, които са ми дали радост. И установих, че по-трудните са повече от тия, които са дали радост, но пък за себе си реших всеки един момент, който имам повод за гордост и радост, да си го изживея, защото той е на основата на много други трудности преди това. Човек, когато се научи да преодолява трудностите, става по-силен. И аз понякога, защото живота ми е в друга държава и ми липсва доста често този допир, който ми дава сила, си спомням за баба ми, която е майка на нашата майка. Тя на 15 години при Първата световна война е изхранила цялото си семейство, защото баща ѝ е бил взет войник и това е едно 15-годишно момиче с 3 вола да оре 200 декара ниви. Един път аз съм пробвала на 12, една брезна от 50 метра след едно магаре с орало да натисна. Това е невероятна сила на духа и на волята да успееш и да оживееш и да се... И да поддържаш семейство и в същото време да водиш воловете като един подрастващ тинейджър. Това е моето неразбиране към съвременниците, защото нашия живот сме късметли да е много улеснен, огромна и облегчен сила. И ние се отнасяме към живота си абсолютно небрежно и наивно и неотговорно. Точно така. Защото за да си поддържа живота се изисква страшно много усилия. И човек има шанса да се е родил по-късно и да му е по-лесно и е недоволен. Това просто е нещо, което... техническия прогрес, цивилизацията ни облегчила във всякакъв аспект, но нашия разговор трябва да е към категоричен финал. Ние се пресрочихме времето. Аз гледам по хронометъра и това мисля, че беше много хубав разговор за предстоящите коледни празници, за предстоящата година. Вие наистина, според мен, вдъхнахте на нашите зрители доста така кураж, надежда дори. Просто, уважаеми зрители, според мен трябва да спрем да хленчим за щяло и нещяло. Но нека все пак да ги поздравите окончателно и да се разделим с тях за 2014 година с някакъв поздрав за празниците и за делниците. Ние не искаме да се разделяме, ние само по днес казваме довиждане. Добре, довиждане, но пожелайте им за Коледа. За до година имаме покани, нови изяви. И ще се радваме да разкажем отново. И ние също, за нас е изключителна чест. Все пак ви общувате с хора, които атакуват Луната вече. Благодаря ви много за тази любезен разговор, за тази атмосфера, която ни позволихте да се чувстваме като у дома си, да се шегуваме и да кажем това, което мислим, като Поликраище, като Велико Търново и в тази великолепна студио на Видеосад. Желая на всички здраве. Нали? Аз бих пожелала и всичко останало, но на човек, ако е здрав, това е, нали, аз вярвам за себе си, може всичко останало да се постигне и да реши да се го постигне. Нали? Въпросът да постигнеш нещо е да го решиш, че го искаш и последователно да не се откажеш. Да. Има тази мисъл, че човек или трябва да го направи едно нещо, или да изобщо не се хваща да го прави. И това е един от проблемите ни. Повечето хора изведнъж нещо се импулсира, така ще го правят и вкарват 90% усилия, остава им 10% да го завършат, така трудно ми е. Но това не практично използване на живота. Това, всеки един ден, всяка една минута е твой собствен живот. Като искаш от нещо да имаш резултат, реши си го и следва, независимо дали е трудно. Не, накрая имаш удовлетворение, че си получил желания си резултат. Който заради това, че сме страшно много хора, че се създават повече трудности, но другата мисъл, която съм прочела от 2 години, нали, ми води живота, човек или трябва да реши какво ще направи и да го следва, или ако не е така, той просто трябва да живее с решенията на другите.
Това е много специално. Направо и мене така ме поразихте с началото. Ами добре, наистина става и 7. От професор Георгиев много поздрави към студенти, към асистенти, към научни благодарим. Надявам се да получаваме по-голямо внимание като научна общност и като академична общност, защото Велико Търново всъщност това е духовният център на България. Ние сме наследници на Търновската и би трябвало това ние да го помним и би трябвало непрекъснато да се пропагандира в цялата страна постиженията на нашата академична общност, защото в наше лице, например, това е единственият академичен център на България, който шества по целия свят практически. Да, вие сте единствените български учени в този сектор, в това направление. И на такова високо равнище сме приемани навсякъде, което не може да стане така лесно, не е случайно. Да. И ние пътуваме с името на Велико Търновския университет, на Велико Търново и на Поликраище, разбира се. И бих искал да поздравя всички наши зрители с настъпващите празници и да им пожелая да си спомнят всеки ден, че са българи и че са наследници на един велик народ, който днес е в трудност, но имало е такива моменти по-рано и те са били преодолявани. Даже са били много по-страшни, отколкото сега. Добре, благодаря ви отново, че бяхте наши гости и макар и така леко пресрочили, ние се разделяме. Това, което не успяхме да кажем, че нашите гости са измислили нови числа. Но това ще оставим за следващия път да видим. Така че са с много сериозен принос към науката, световната, подчертавам. Може би след време и ако Луната така се цивилизова и освои, може и там на някой форум да участвате, защото ние не знаем Китай с какви темпове се развива, може да направи възможни условия на живот там. Така, но... Първо ще го застроят океаните след това. И от мене и от целият дежурен екип ви пожелаваме едни приятни коледни празници, едно весело посрещане на новата година, да се изкарате много добре, в сърдечна атмосфера, с ваши близки приятели, кой както е избрал България в чужбина, който където се е ориентирал. И всичко най-хубаво от днешният ден. Много усмивки, много позитивно настроение. Благодаря ви, че ни подкрепяхте през цялата година. Това е последното предаване, както ви казах.